Може. Не мога да плувам. Как така? Така. Веднъж вече се давех, благодаря. Гледаш си краката, някъде може да има счупена дъска. Стъпвате малко по-внимателно. Аз мога да плувам поне. Сега се гледай. Внимателно. Здравейте. Николай каза, че е дълъг 260 метра. Ясно. Сериозни преходи. Да. То по това моята фани може да се болест да се плати това. Има го този момент. И водата отдолу като се движи, имаш чувството, че... Много приятно. Добре, долу сме на половината почти. Уй! Под моята тежест как скърцат. Каква е? 120 кила. Ти пускала ли се с тролей някога? Не? Някъде. Не. Ама сядах към мама да като скача с бъчета. О, почти съм сигурен, че майка ти ще се нави за бъче. Мама е напитала? Да, бе. Да. Мама много иска. Ужас. Иначе трябва да направим другото. Ако ходим до Хърватска, ще минем при Черна гора и ще отидем на Тара. На Тара и ще се пуснем с тролея. 1100 метра. Бе, тази що е яко. Аз не искам. Аз се пуснах, макар че ме беше страх. Аз не ме се страх, това ще бъде го. Да. И тук е вятър има. Яко. Това Верно ли? да. Каква? Ма каква е? Ами тя е много малка с тя. Яко да върши с над 5 минути, се направи на попа. Ти сега що трябва да го правиш? Това е готино. Ужас. А баща ти какво мисли? Да, ти ми даде. Ти да видиш. Точно те беше човека да даде за пирсинга. Ма
Това само ако завършиш с 5,50. А? Това само ако завършиш с 5,50 ли? Да. А ти как се движиш ти? На 5,50. Ти да видиш. Това беше ясно. Ти да видиш. Ей, тук има много начупени дъски, бе. Здравейте. Здравейте! Мерси. И той свърши. И да. Знаете, много тъмно. И аз не съм без това. Това е язовир все пак.